Въздушно-космическите сили на Русия получиха ново средство за разузнаване на западното и южното направление. Пред журналисти началникът на руската противовъздушна и противоракетна отбрана генерал-лейтенант Андрей Демин обяви, че в Мордовия е поступила на бойно дежурство първата радиолокационна станция «Контейнер». Това съобщи агенция ТАСС, цитирана от «Фокус». Сега наблюдаваме възможни удари на противника от няколко стотин до 2000 км от държавната граница в реално време. Станцията ще разузнава постоянно. Тя може да наблюдава обстановката на западното и южното въздушно-космическо направление, обясни Демин. Той добави, че радарът ще вижда излитане на палубна авиация в акваториите на Балтийско, Черно и Средиземно море. Също така радарът може да засича излитане на тактическа авиация, масово изстрелване на крилати ракети или дори единични изстрели на хиперзвукови ракети по руски обекти. Преди това не разполагахме с такава информация. Ефективността на предупреждението за началото на въздушна атака беше много по-малка, отбеляза командирът. Припомняме, че най-новата станция за откриване отвъд хоризонта контейнер е била на изпитателно бойно дежурство от 1 декември 2018 година в Русия. Това е първият такъв радар в Руската федерация, чийто обхват на откриване се постига поради факта, че той улавя радиосигнал, отразен от ионосферата. Главният конструктор на радара Михаил Петров заяви, че той е способен да открива стелт самолети на обсег от 3000 км. Самолетите, направени по стелт технологията, която намалява радарната видимост на самолета, не са невидими за нас. Така или иначе, ние ги виждаме, придружаваме ги, намираме ги на границите на около 3000 км, каза Петров. Той отбеляза, че приемащата антена на новата радиолокационна система открива сигнал, който се връща от Европа, страните от Персийския залив, Китай, Казахстан и така нататък. Сигналът се излъчва от предавателния център на няколко десетки километра от радара. Новата станция прилага принципа на отражение на сигнала от ионосферата. В света няма такива станции. САЩ, Великобритания, Франция разработват такива средства. А освен това и Китай също работи активно, както и Австралия има активни опити. Но в такъв състав, с такъв мощен софтуер и алгоритмичен комплекс няма такива средства в света, каза главният конструктор. Той добави, че една от най-трудните задачи, които екипировката на комплекса решава при обработката на сигнала, е да изолира цели като бомбардировачи, крилати ракети и самолети на базата на носачи на фона на земната повърхност и смущения. Михаил Петров добави също, че системата може да придружава отделни цели, включително толкова малки, като гражданския самолет Чесна. Припомняме, че един от най-известните самолети, направени по стелт технологията, е американският изтребител F-35. Такива самолети вече имат на въоръжение и във Великобритания. След като новата руска технология може да засича мощните американски изтребители F-35, тогава какво остава за F-16, които България закупи от американското правителство? Припомняме, че на 26 юли тази година Народното събрание ратифицира договорите за покупка на 8-те самолета и тяхното въоръжение. Първите самолети F-16 се очаква да пристигнат у нас около 2023 година. Припомняме също, че въпросните F-16, освен че все още са само на чертеж и не са произведени, но когато бъдат доставени, ще се превърнат в пряка заплаха за страната ни, защото могат да носят ядрено оръжие на борда си и всеки техен полет може да бъде разглеждан като потенциална заплаха, на която да бъде отговорено. Още повече, след като все по-често се чуват гласове за преместване на американските бомби B-61 от базата Инджерлик някъде в региона, F-16 могат да носят именно тези тактически гравитационни ядрени бомби.